Днес екипът на God Health е част от първи международен форум Енергийна еволюция. Кои са добрите практики в областта на соларните системи? Останете с нас, за да видите. При мен е господин Максим Бахар. Здравейте, радвам се да ви видя на това събитие. Енергийна еволюция. Как се стигна до организирането изобщо на това престижно събитие? Добър ден, на мен ми е много приятно. Аз бих казал, че това е по-скоро революция, отколкото еволюция, въпреки че в България много бавно се развива. Събрахме се заедно с Соларната академия, с доктор Веселин Тодоров и решихме, че си струва наистина да започнем серия от събития, които да в крайна сметка да сложат основите на някакви малко по-сериозни действия от страна на правителство, от страна на бизнес, защото всички ние знаем или си говорим, че идва соларната енергия, идват нови източници, тока става скъп, газта става скъпа. Какво да правим, как да го направим, но в крайна сметка от страна на държавата би казал, че няма абсолютно никакъв ход, който да подкрепя особено домакинствата, да не говорим въобще за бизнесите. И в същото време има един много прекрасни примери, като УНСС, като Университет за национално и световно стопанство, които си покриха целият паркинг с соларни панели, така че хем да произвеждат енергия, в същото време и да пазят колите. Но има стотици такива примери в България, искаме да ги покажем и в същото време искаме да принудим или да приклещим или какъвто глагол можем да употребим към държавните органи да могат да бъдат по-благосклонни към тези, които инвестират в соларна енергия или въобще в възстановяеми енергийни източници. Добре, според вас, защо в България, както всичко, между впрочем, и тази революция, както вие наричате, се случва толкова бавно, защото ние сме свидетели, че всъщност добрия пример го има. По света нещата се случват, те се развиват. Защо ние така трудно се нагаждаме към цялата тази обстановка? Защото всъщност цялата тази енергийна революция, тя е за нас, за хората, защото ние ще се чувстваме по-добре и ще плащаме по-малко. Може би една от причините, че няма достатъчно събитие като това, което организираме днес със Соларната академия, но най-важното е, че в държавните органи няма това разбиране, че домакинствата, особено домакинствата, аз тук акцентирам на домакинствата, защото един бизнес ще изкаля едни 20, 30, 50, 100 хиляди лева, ще си направи план, ще знае кога ще си ги върне, тази енергия ще използва за развитие на бизнеса. Обаче едно семейство, което живее в Младост, Люлин или някъде по квартали, пък дори и в център, въпреки че в център е по-трудно да качиш соларни панели на покрива си. Винаги ще се намери място, но, ако има желание. Но покрив, тераси, винаги може да бъде направено това. Аз лично смятам, че държавата трябва да мотивира индивидуалните потребители на соларна енергия, като им дава безплатни панели или им дава по едни 10 на 15-20 хиляди лева те да си направят тези източници на възобновяема енергия. Това се случва навсякъде по света наистина, особено Гърция и Израел са драстични примери, но дори и моите любими Сейшели, държавата помага, тъй като там слънцето е почти 24 часа, държавата наистина помага на всеки един, всяко едно семейство, всеки един човек, който иска да си направи нещо в своето жилище. Искам да видя в България наистина един министър или един министър-председател, които да се обаждат един път седмично на председателя на Соларната академия или на сдружението на тези, които произвеждат възобновяема енергия и да го пита какво мога да помогна, какво става днеска, какви пари искаш, дай да говорим с министъра на финансите и то не е само пари, разбира се. Това са и технологии, и разбиране, и повече информация, но съм сигурен, че ще стане, затова сме и тук.